Еми, това е. Задържаш и дишаш през устата. Искам да ти кажа, Гала, че в този увеселителен парк имаше кислороден бар като този. Да, всъщност ако някой се чуди какво е това? Извинявай. Кислороден бар. Ти надиша ли се там? Как ще се надишам? То май трябва доста време да дишаш, за да се надишаш. Сега ще ни каже всъщност Иван Бординяшки. Здравей, добре дошъл, Иване. Аз само да кажа, че за съжаление ще трябва да го сваля, защото не можеш пълноценно да дишаш докато говориш. Дишаш през повечето време през устата. Не ми се иска никак. Особено пък, знаеш колко ми мирише? След малко за това обаче свалям го, Иване, спри го, защото... Спокойно си го. Така. Хубаво. Искам да ви кажа, че сигурна съм, че от ученическите години, откакто сме учили за кислород, за какво е полезен, как участват почти всички процеси в организма, от тогава не сте се замислили за кислорода. Аз правя аеробни упражнения, не е вярно. Като правиш аеробни упражнения... Ми обогатявам си организма с кислород. Да. Не, това аз завеждам анаеробни бактерии, за да не дишат кислород. Добре, шегувам се, дай да си поговорим, идвам при теб. Така лекичко ще им завиждам, гледайки ги, но ще си говорим сега при съвременния начин на живот. Поемаме ли достатъчно количество кислород според теб? Значи, има изследвания, това е едно от интересните неща, които реално подготвяйки целият този продукт да го покажа на хората, прочетох доста неща и едно от интересните, така дори шокиращи за мен факти е, че кислорода в градовете, в мегаполисите, реално, които вече и София спада към тях буквално, кислорода е на много по-ниски нива от нормалното. Значи в атмосферата съдържанието на кислород е около 21%, това е максималното. И това се случва на брега на морето, в планините, въобще в провинциалните райони, където няма коли и толкова много хора. Изследвания показват, че в големите градове кислорода пада до 15-16%. Това е много голяма разлика вече. А пък някои учени твърдят, че преди години, преди индустриализацията въобще да се случи, съдържанието на кислород е било дори над 30%. Което вече става една доста голяма разлика. Дай сега за недостига точно да си поговорим. До какво може да доведе недостига на кислород? Значи недостига на кислород, по принцип, човешкото тяло, всичко в него функционира в присъствието на кислород. Кислорода окислява, преработва абсолютно всички неща, които ние поемаме с храна и вода и така нататък. Недостига му може да се сравни, да кажем, с недостига на... Гориво за един автомобил. Да. Тоест, всичко започва да функционира ненормално. Други обороти по различен начин. Да. И въобще изследвания показват, че съвременните хора са, как да кажа, доста приспособими. Човека е най-приспособимото животно, това всички го знаем. И той се приспособява реално към нещата, които го заобикалят и приемаме за даденост почти всички неща. Тоест, това, че постоянно сме недоспали. Това, че постоянно сме стресирани, уморени. Постоянно ми се спи, ето сега, така ми го обясни. Аз съм си поспалива, вярно, и обичам да си лягам рано и да си поспивам, обаче това пък на нищо не прилича. Липсва ми кислород, така ли? Именно. И затова всички казват, ами да, аз живея в големия град, живея в мегаполиса и се чувствам така. Аз съм смачкан, постоянно ми се спи, постоянно съм уморен. Никой не се замисля, искате питайте нещо, ако ви аз за това и го наричам неосъзнатата ценност на кислорода, защото някак си го приемаме като даденост. Добре, ама ние се настройваме. Някак си организма ни свиква. Живеем от години в София, настройваме се. Допълнителното поемане на кислород до какво води? Ето да речем по такъв начин... Само, че се сетих за предния въпрос с постоянното спане. Не знам дали сте обърнали внимание, аз откакто започнах да се занимавам с тези неща, обърнах внимание следното. Когато влизам долу в центъра, в задръстванията, софиянци знаят за какво става въпрос, аз живея малко по-нагоре в южните райони, по-нависоко. Когато тръгвам надолу в центъра, започвам да се прозявам жестоко. Не знам дали ви и винаги съм... точно признак за липса на кислород. И винаги съм си мислил, че просто съм недоспал и изморен. Не е това. Не е това истината. Това е естествена реакция на организма да вкара... Да иска да поеме повече да иска да вкара повече кислород, само че той е вкарал всичко друго, но не е кислород.
И в София вече израза да си проветрим стаята малко. Добре, кажи какви са ползите от такова допълнително дишане? Добре, сега тук ми изтича моя кислород, това на нищо не прилича. Дай да си дишам докато ти ми разказваш. Докато ти ми разказваш... 80% кислород. Значи към 90-95% да, излиза от машинката. Разбира се, като се диша, се разрежда до някаква степен кислорода. Но при всички положения няколко пъти, 4-5 пъти повече от този, който е нормалния. Така да го кажем, нормалния в атмосферата. Кажи ми какви са ползите? Ползите, пак, че казвам колко е важен за организма. Всичко, когато има достатъчно кислород в клетките, всичко функционира нормално. Като конкретни ползи, всеки го усеща по различен начин, като реакция на дишането тук, на самия кислороден бар. Но, основно, подобрява метаболизма, облегчава главоболие, облегчава махмурлук, карате да се чувстваш по-добре. При всички положения американците му казват mild ефект. Тоест, аз държа да се каже това нещо. Не бива да очакват хората, че това е някаква дрога или някакво нещо, което ще изстреля страшно в небето. Изглежда страшничко малко, да. Между другото, в Майами, там му е родината, така да кажа, на това нещо. Оттам е самото оборудване. И логично, че там сте го видели най-много разпространено. Щатите адски разпространено, особено във Вегас. Аз само сценаристката ми извадила тук още плюсове ще прочита, защото бях много впечатлена. Увеличава енергичността, подобрява физическата и сексуална дейност, момичета. Увеличава издръжливостта, прочиства кръвта, повишава тонуса, подобрява настроението. Джуджи, ти нямаш нужда, свали го. Намалява стреса, успокоява и стабилизира нервната система, намалява главоболието, облегчава махмурлука. Зейнеп, това е за теб. Регулира нарушенията на съня, стимулира дейността на мозъка, увеличава паметта, повишава концентрацията, повишава бързината на реакциите, улеснява сърдечната дейност, намалява риска от сърдечен удар, повишава ефективността на тренировки. Джуджи за нас, за тренирането, да. Това е хубаво да се тренира, в смисъл да се взима преди и след тренировка. 15 минути преди тренировка, 15 минути след тренировка. Аз там се запознахме с вас. И след наранявания, натоварвания помага много. Усилва имунната система, подобрява метаболизма, намалява теглото, жизнеността на кожата подобрява, забавя стареенето на клетките. Само хубави неща. В Майами са измислени, така ли тези кислородни барове? Къде ги има най-много? По-скоро там се произвежда това специално оборудване, а иначе най-много то оттам и тръгва в Япония и в Щатите основно. И то искам да ви кажа, че там е от 15-20 години това нещо. В България, аз дълго време го подготвях влизането на това нещо в България, може би една година стана. В България сега му дойде времето според мен, защото ние ги достигнахме развитите, достигнахме ги в лошото, достигнахме ги в замърсяването. София в момента е на горе-долу на нивото, което те са били преди 15-20 години. Тоест, те са го измислили... Тези, които аз видях всъщност в Америка. Да. Те са го измислили като една алтернатива, защото просто нямат кислород. И трябва да се прави разлика между замърсен въздух, защото всички говорят за замърсяване на въздуха. Само, че замърсяването на въздуха и ниска концентрация на кислород са съвсем различни неща. Въздуха може да е чист, но да няма достатъчно кислород. И въобще има факти, които могат да се видят. Аз лично направо се шокирах буквално, че една кола, средностатистическа нормална кола, за един час изгаря толкова кислород при работата си, колкото 1000 души при дишането си. Значи може да направите сметка колко милиони коли са в София, умножено по 1000. Искам да ти кажа, че преди няколко месеца бях в Лугано и там глобяваха абсолютно всички, които държат колите си спрели на паркинг с включен двигател. Нямаш право изобщо, включително на светофари, където има големи задръствания и се изчаква дълго време, спират колите си, така че това са неща, на които затова хората там толкова отдавна са го открили и толкова масово разпространено и все повече се разпространява това нещо. Вярно, че в Япония има такива барове, в които няма нищо друго. Единствено кислороден бар, не ти сервират напитки, няма друго помещение, в което аз съм го показвал, може би Диана го е видяла, имаме едни брошурки малко, в които се вижда. Аз нарочно сложих такива снимки, защото вътре наистина има редици от буквално примерно 50 такива станцийки. Това са барове, които достигат, те са вериги от заведения, които достигат почти 100.